Asociación española. Televisión. Para ir a encontrarse con... Hacer algún reportaje. Sí, y la pagan por ello. Le pagan, pero dice que no tiene tiempo ahí. Vodka Maina. Eso. Le ha hecho tanta gracia. Бяло вино или шишето му, да. Искаш ли такова? Принципе деля пас. Няма значение. Няма значение. Мега 10 ти. Мега Какво 10. вино как искаш? Червено? Червено, да, червено с малко фанта портокал. Добре. На тебе да ти отворя червено вино, на тебе мери бял. Да. Ако ти малко уиски пини. Не искам богатство. Има главата намръсна по тебе и... Да ти дам една жилетка, како? Не, са, не студено. Как се отиди? Един час чакахме автобуса на... Ето и грозденцата. Мастеркард, виж? Мастеркард! Точно така, само Мастеркард навсякъде в цял свят, в Америка, в Испания и в България вече. Навсякъде. Ама, Краси, хвани батко ти от компютъра да се Почваме видиш, ли? да той е с нас. Да. Мите, наближава! Хубаво да ядем. Кога ядем? Ето, виж, отдолу ти ги дава, започват се. Едно, първото. Е, това момче е от Боливия. Бега, две. Червеното. Показва колко грозда. 3. 3 ли? Да, виж, отляво и отдясно. Чакай да си ста. Снимай го. Айде. Колко ми трябва още? Ти трябва ли ти? Още 4. Да сме идея, виж това жълтото, двойката ще покай сега. Колко минути има още? 2! 2 секунди някак. Аню, да сме... На здраве! На здраве! Живи и здрави, приятелю! Здраве на всичките! На здраве! На здраве, Мите! Уху! Здраве! И виждам! Айде! Ех, как гърми сладко! Айде, Красе, на здраве! На здраве! Айде! На здраве, Да сте тате! живи и здраве, от здраве да не се отървите. И Дай ти Боже също! ти! Ти също! И всички И около всички тебе! около Да, тебе, всички да. вие там. Фелис! Фелис Ню Иър! Айде тази година в Испания, до година в Америка. Да! Ако снимам, бе. Чуй, по-добре в Ямбол да се съберем, че по... На здраве! Всички във така, нали? Сядай. Мите, изпи ли си питието? Да? Уригна се момчето, значи е готово. Татко, прати ли го да спи? От Така. 12, той до 12 без 15 беше, не можа да издържа. Той издържава до толкова, че той 12 минути. Даде пистолета да гърмим и той туди един патрон вътре само. Сега ми толкова. О! Ами аз ще стана да видя манимката какво прави Добре, Мите, да я нацелуваш и от ще нас. го оставя да се празнувате. И на тебе лека нощ и утре ще се чуеме по някое време. Айде Добре. лека на вас. Мерси, Мите. Радвам се, че бяхме заедно. Чао, чао! Чао! Чао, тате! Чао! Сладър. Аз 12, какво? 12 желания... Ето тук кебабчета, кефчета, тенджерата на мен ще са напълни. Да, бе. Я отвори фурната, ма, Любке. Чакай, Краси, сега само да ги заредя тия. Уж аз ги правих. Даже ти пускам. А пък тук имаме непечени кълки. Una rimasto? Venga mi vida. Бабите! Значи, Краси, внимавай, ако мувито не е качествено, приятелю, Кое не е ще качество? търпиш критика. Между другото, как са цветовете? На мониторчето. Добре, добре. Окей, добре. Аз също го тествах, гледай го. Видата, нова година ли? Не, Коледа. На видата е Коледа.
можа ли шампанско да се изпити момче или нещо? Аз го ударя. Ти ще кажеш, че не можа. Пръв преди нас и хвана камерата момчето. Ами как? Той трябва да си изпълни плана. Бе, да ти помогна нещо? Не, как ще последните сложи. Виж, Фелис 2010. Си на английски ти го казвам. Да, обаче на камерата ми. 0, 10. Dos 2000. 10. Чак. Dos mil. Диес. Ами так. Майка ти сега тук вкъщи, празнуваме 2010 година Малко нагоре. и не знам дали ще е доволна, но сигурно. До година сме там в Америка. Ако не искаш, ще дойдеш. Дай Боже. Айде. Между другото, те имат голямо желание да дойдат в Испания с Наками. Еми да. Как няма да дойдат? Ще ги посрещна тук като баровци. Няма никакъв проблем. Викам, Айде. ти ми Чао.